Здравейте, приятели! В събитието Позиране за начинаещи ще ви покажем как да позирате всеки един човек, когото сте решили да снимате. Ще обърнем специално внимание на това как да работи с неговите ръце, крака, таз, торс, както и накъде да бъде обърната маската на лицето. Основна цел за нас е да ви покажем как да изкарате максимално много емоции от човека, когото снимате. Събитието ще протече по следния начин. Първо, ще имате теоретична част, в която аз ще покажа основни похвати при позирането. Във втората част ще направя кратка демонстрация, за да покажа как точно се справям с определени ситуации, които са възникнали. И третата част, всеки един от вас ще има възможност да снима Майя, в която ще бъде преоблечена като гейша. Така че очаквам ви на 9 май.